критицата за мен е едно велико предаване и трябва... Я като предаване, да. няма как да се върне вече в за съжаление. ефир. Нема. Не преди малко си говорихме с теб преди да започнем. Деградирали са младите хора. Айде сега си оправих забита, вика ми, че бех и без зъби, що бе избити. Да, аз много па за някои жени, къде карат с гош гумения. И с две батерии. Когато си гладен и се прибираш, виждаш жената ти, настървяш се, фащаш, кинеш дрейте, фръгаш успалната. Готови ли сме? Готови сме. Айде, рипай на конете. <laughs> Искам така да започва подкаста. Ивка Бебе on Добре дошли в сезон 2 на Ивка Бебе подкаст. Както знаете, всеки предпра... А, пред... Всеки път, всеки път правя един анонс и той е следния, че и ако вие искате да имате подкаст студио VoiceBG е вашето място. Осветление, екип пълен с идеи, аз съм тук, Емо Камеров е тук и да, бързо си представих следващия гост. 110 хиляди сабскрайбера в тубата, 51 хиляди в Инстаграм. Ти си човека легенда. Да, дръбът. бе, да. А, месеца са каним двамата да се напасем, да можем да си, да си проведем разговор, да направим нещо готино. Да. А, аз Се да каниш да му... някакви проститутки пет тук при теб. Много интересно и гости каниш, и колко пъти сме се виждали, всеки път ти викам, престани да каниш, само проститутки и педърси. Ама в истинския смисъл ти каниш няма... хора, къде... Да, да е то ясно, сега разбирам те, но това е новото, модерно, хората, младите обичат да гледат тия известните проститутки и педърси. Нормално, нека, Сама. ама проститутки и педърси. Ема ти добре, кажа? няма ли някой, който да ти хареса? Един, мой гост, който да ти хареса? Макарон БГ е място, на което може да откриете спа, катерене, АТВ-та, много други неща. Идва екипиран, облицован, програмиран, готов да право за подаряване момчета на вас. Знам, че ви е много сложно, така че ваучер от Макарон БГ е правилният избор. Само сега може да се възползвате от промокод ИВКА10 за цели 10% отстъпка. Макарон БГ, само сега. Чекай да се сетим. Алпер. Диджей Дамян. Диджей Дамян. Добре. Гледах Алпер. Чочката ми е приятел. Знам. Че... Ето. А, кой беше друг? Чакай, бе. И съм ги позабравил. Иначе... Е, пак, пак има. А, иначе... Де. Да, бе. А, имаш попадения, са. Имаш попадения, но... Аз се алу, те чакам от толкова време да ме поканиш да коментирам ергена. Ергена да коментирам. Ергена, стия с този тъп ерген, сега като видях и новия ерген, кое. е. Ергена. Аз пък ергена новия много харесвам. Как мога да харесваш? По принцип е не харесвам. Мен струва, че той се шляка. Не се Ме Той и тримата са. Стига, бе, човек. Е, не, бе, то това не е за приказване, стига. А, Стана по-разпознаваем от картицата. Искам да те върна в картицата, е, защото картицата беше... много отдавна. Аз бях, сега грозно ще прозвучи, но бях дете, когато го гледах това нещо. Е, така, да. А, картицата е едно реалити, което е смесено от uh, Big Brother, uh, Survivor, Survivor uh, и много други. Картицата е за мен е едно велико най най и трябва... предаване. Най-якото Я като предаване, няма как да се върна вече в националния ефир. Няма. Много да. е скъпо като правене. Много. Да. Но това спраше по една друга телевизия, където имаше пари без брой. До тава. До тавана и от там. Но да, хубаво е да се върне, но няма да го направят. Ти си обиколил толкова на реалитета. Мисля, че те е крайно време. Да, тук местото да каже, че мен ме познават от телевизията, а не ме познават от Инстаграм да има разлика. Нали, кое? Нали, с инфлуенсърството и тия къде се мисля, че се известни, да отбележим, че известен не си, като имаш ТикТок и Инстаграм и правиш рекламки за 3 лея Сега се сипа тук всички инфуенсери. има. И махите на инфуенсерите, не пой... много добре знаят много, много добре моето мнение. И аз не се имам за известен, но разпознаваем и не всеки, който е излезнал от реалити предаване, остава е ти сама. Виждаш да ти толкова предавания, къде има сега. Те След един месец вече никой издрастен ги не каза, защо не ги помнат. Много е важно как ще изиграеш картите след самото е, реалити? А ти, ти изигра... вече си 10 как години. Да го из... Как да го изиграят? Как да го изиграят, че те вътре като влезнат в там тия предавания, сега къде ще те сента да не ги изреждам? Да. Като влезнат и те се чувстват като някакви герои там, и след това. Те, те не могат да се запазят поради една проста причина. Немат хъс, немат характер, немат аура, немат нищо в себе си, което да остане. Те искат да печелят само пари от това, че са ги давали, че са скачали на морето два месеца и са яли. А... Има така наречените еднодневки, не, за които ти говориш. Значи аз не, като... аз не знам да има някой да не, да не е еднодневка, всичките са еднодневки. Не, аз, не, аз, не, си спомням от както е минал, защото ви брадър е ви брадър, там mm -hmm. само випове. Аз не си спомням предаване, което да е останало и некой да е останал е така да го помна до ден днешен. Нема такъв. Не игри на воля, не какво друго имаше. Не Сървайвър, па това да. па Това па най-смешното предаване. Това ще кажеш за тази година Сървайвър, хареса ли ти? Не. Какво да, да ми хареса на Та, тази тъпня? Те стоят там, на този остров 15 държави се изчекват да играят. Стига, моля ти се, тази глупостта тъпня. Кой го гледал? Сървайвър беше с най-низкия рейтинг. Няма какво да се текуваме. Насекъде го Те са го гледали само роднините на участниците. И, родни... и тия къде са работили на телевизия. Аз, аз гледах, аз Сървайвър, между другото. Гледах и Игри на волята, но... И Игри на волята го гледат, пора... не знам поради каква причина. На мен това предаване ми е супер безинтересно, супер антипатично. Аз съм на мнение, че на хората в България им е писнало да гледат хора, къде се, къде се опитват да бъдат Спайдермен, Батман, Айронмен и не знам си още кой от героите на мървил в едно тъпо измислено предаване uh, uh, по национална телевизия, къде Моа рипът, скача и да редат пъзел и да едат на, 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 на каманяци, там да едат жаби. Нали, това ами е пак много, да, да ти кажа, гъзда е страшно нещо, според мен. аз Да, сигурна съм, че знаеш. Знам. А, искам да си поговорим и за изолацията, защото ти си я е преживял доста пъти. Да. Как се справяш с изолацията, защото ти си доста груб като човек, ти си такъв а, палиш от От, да. от воле, да, да. <laughs> Как се казва. Но никога не е било а, да е прекалено крайно, поне за мен. За мен никога, никога не е, не е прекален. било. Никога и не е било е така да ми стане да запал. Винаги е имало претекст, винаги Точно. е имало да. защо. Аз не съм човек, който е. Сега ще седим и ще стана и ще почна ти се карам. Значи винаги има претекст и то голем претекст. Аз от една, две, три, пет думи няма да запал. Трябва да видя действия, да видя думи и то аз съм такъв човек веднага. Ще изчакам, може сега да му момента такъв, да mm -hmm. се навика. Може mm -hmm. да му премине. Но ако продължава така, цел ден и утре, тогава вече се взима другата страна. Нали? Обръщаш лист. Но ако е нещо моментно, то се изобре, защото после човек ще дойде и се извини. Mm -hmm. Така че а, не съм от хората, които без нищо ще направят нещо. Не. А изолацията как ти повлиява на тебе? Да За... си добре се справя във всичките пъти, където си бил, защото критицата колко време беше? Три месец. месеца. Три Бе, месеца, беше готино. Е, ма виж, били сме сумати хора вътре. Нормално приказваш си... Не ти ли писва да си комуникираш с едни и същи хора Ми... всеки божи ден? Нямаш телефон, има. нямаш а, книги, Повярвай по ми с телефон. Повярвай ми, телефона много бързо го забравиш. Да, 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 знам. Телефона Зам. го забравиш като само при наличито, че казват, почваме вече старт на предаването, и ти нямаш телефон и телефоните, боли вече фара, че нямаш да. телефон. Аз сега като бягах в най-лесното нещо ми беше да забравя телефон. Защо да. не ми беше Телефона бър... го забравяш. Да. Ти, е, ти е кеф да комуникираш с тия хора. Да. После ти е кев като играте на игрите, оттам вече идват проблемите, mm -hmm. да виж кой как се е справил. А после стават проблемите, естествено за храна и за това, че що са си пикал на криво, не си пикал от това. Ученията. Ама най-примитивните работи винаги така са били ключето към, така към скандалите. Така и всъщност ние хората, какво имаме нужда? Да се надем, да се напием и да се... Не, не го не пропускам. Да, да, да го казвам. Трябва, трябва го да има крътения задължително, без кърпене, няма как да стане. Да, три месеца без секс, как се издържа? Ни аз лично съм ги изкарал. Да, да не съм сина, на, на, на нищо бъде. друго. Моите приятели там са килиници и си караха на ръчна. А ти? Не. Не, нито един път. Стига да Въпреки, че при нас беха и бати суперматските. Това, това ще да кажа, че. Беха... беха и сме се капали един до един през едно стъкло. то стъклото си. <сък> и си виждаш обаче от това от че те снимат постоянно, може би и заради това. Аз даже си виках по едно време, викам, баго това така да не ми става. Викам не съм се повредил. Обаче, после пък като излезе първата вечер на партито, какво стана? Викам, не, не е умрял. Не е умрял, викам, не е умрял. Какво реалите би направил ти самия? Ако си продуцент, дай Боже някой да. Ако съм продуцент, задължително ще върна картицата. Да. Ето, имаме го ако съм, Дай Боже. Ако съм, да, ще върна задължително, защото има потенциал това предаване. И... То всъщност един сезон ли беше? Два, ли? Два, аз, два, сезона. Е, Любо беше, беше от първи, да. а я бех и втория. Беше втория. да, точно така. Това е единството, което бих... Но и сега ще си правя, сега си правя мое предаване. Бе. Ето. Ергенино. Ергенино, Ергени Но. я разкажи малко Ергенино, за това предаване. правиме също. си наше предаване тук с моите пингвини, с нашите пингвини. С нашите общи. Да. Ние си ги разделяме. ще правиме, има си, вече с, имаме и такова форма в, в, в интернет, където се попълни. Аз мога ли да я споделя всъщност? Ще оставяме да долу в, в линка в описанието официалната форма на Аргенина. Да, и няма Не? да съм аз Аргенина. Това ще Що, те питам. Няма да съм, защото си имам, прият... Не, имам си приятелка и то много сериозна приятелка. Ще, ми ще разкажа. ти разкажа. Да. А, но имам приятел, който ще свърши тази работа. Много точен. <laughs> и много див, който ще държи на всичките глупости, къде ще го караме да прави. Да. И ще си избереме 10-12 момичета и ще направим пародия на Ергена. Топ. Аз се оказвам в национален ефир, да. че искам да съм водеща на това. Е, ми... Без значение има може, ли бюджет за водеща или няма, ще дойде. Може да <laughs> дойдеш да водиме заедно два бърза. Искаш ли? Е, може да. Добре, ето, ще да. го изговорим напишете в, напишете, в коментарите, искате ли аз и Емо да, водиме водим Ергени Да, ще бъде готино. А, така, заговори за Ергени, но нека да, да заговорим и за Ергена. Тая година видяхме вече кой е Ергена. И аз съм го прекръстил. Как е? Александър се казва, и аз съм го красил, кръстил Сашо Тигър от Котел. Те от Котел ли? Човек? Не, просто така има един цигански оркестър, един така свиршен на една тромпетка или на И му вика Сашо Тигър е от Котел, защото Сашо си Александър. А, що, а той, тигър... не, е ли? не е, що... е ли, Алек? Е, той така се е преуменал с Алек модерно вече. Трябва да бъдем американци от последните И ако... 30 години. Ако трябваше да се преуменуваш, сигурно ще, ще си М. Ем. Моля ти се, стига. Ем, не, не. Виж как секси изучи. Стига, моля ти се, такива пет обращения. <същ> Алек, педа... на мен на такова ми мяза. <същ> Мислиш ли, че в подобен тип реалити ти може да срещнеш любовта на живота? Никога. Да, аз съм на същото мнение. Е, добре, имаме два случая, нали ги видя? Оня вече, генчо от Подрия не живее с на а, кучкарката. Кой, кой, кой? А, Ергена. А, а, Евгений, Генчо от Подрия, му викам. С кучкарката. С кучкарката не живее. Она за валята се е разпиштолила. Ама ще че наистина сега. Е колко не са изживели живели даже. Моля ти, се стига то, това е ясно. Боже Господи. То на къде пише, че а, не живеят. Ти самия били влязала в Аргена. Да. да. Да бъда, я Ерген. Да. Първо моята приятелка, аз си викам, че ми е жена, моята жена няма да ми даде. Не че, я има, не че я имам желание. Значи аз съм му казал. Че ако трябва да съм Ергена, това предаване, трябва го дадат от друг часови пояс. Та не е... След 12. След 12. Винаги съм вярвала, че интелигентните хора псуват много, така че ти си, <свят> за мен 네. ти си интелигентен човек. Не знам. Да. Не знам има, ли, ли, ли? ли е ден, в който ти не псуваш някога? М -м -м, мисля, че не е имал такъв. Не. Не си спомням. Не, няма такъв. Не е имало такъв ден, който най-малкото като излезеш на улицата, караш колата и става... А, аз съм сгрозди. много особен човек, аз не псувам като карам. Аз псувам, примерно, ако се ударя, ако нещо не ми се получи, ако видя да, нещо. Псувам което... си по всяко време. Моята жена по принцип не е такава. Тя не. Не, че не... Тя не, не псува. Тя не говори мръсни, вулгарни думи. Еми една дама за мен е на да псувам, Не, не, тя. не, не. Тя... Обаче пък аз, към, аз, към, аз като почвам да нарежем и почвам да ме викам добре. А... Дали, как се чувстваш, като знаеш, че аз съм точно такъв? И ви казва, за тебе го приемам, нямам никакъв проблем. Важното е, че към мене си добре. А да. За другите, че, как искаш, така се държиш с тех. Как би реагирала, ако някоя жена изпсува пред теб? Ама такава звучна псува. О, ли? сега ме връщаш много назад. Бившата ми псуваше като хамалина, ама то това е друга тема. Верно ли? Yeah. Има за мен, жената, лично има. за мен, аз самата а, много така си а, внимавам какво говоря, защото не е дамско да. да значи псув. не е дамско жената да. Не е готино жената да псува и мисля, че даже граничи с непростотия, не селяния, ами липса на а, втори клас. Не на първи, на втори, не на осми, а на втори. Защото не е хубаво жена да псува. По никакъв вариант. Значи. А, Мо да се ядоса, може всичко нали, в а, това да се случи. Примерно, когато е супер много ядоса и да каже нещо, ма ти абе, я, я върна, ма**ти. Или, awesome. или, да, или да се, там, къ, примерно, нещо по колата, нещо, ако нещо останало. Mm -hmm. Но така, защело, за нещело, да се да си кажете две други, да криво примерно, и у нас габи, я си е, го Не, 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 е, това не, Snapchat... е. не, не, не да, защото не. наистина не не, го е Аз съм говорил и с други мъже, и те всички казват, че се отвръщават от това, Н... което Аз се отвръщам и на мен не ми е приятно. Да. А, э, да поговорим и за момичетата в днешно време, 20-25 годишните, масово са се почнали да имат мъжки маниери, а, мъжко поведение, което не, няма нищо лошо, си мъжко момиче. Да се справим. Да не бъркаме от това, кажи го, не, не, по да не бъркаме, да, да не вземаме да да функциите и да не бъркаме. Нали да. е едно, а, да искаш да си мъжко момиче, а не да, а не да се преш на момче mm -hmm. и да изимаш мъжките. Бъди, мъжкара, бъди мъжко момиче, държ на думата си, работи си работата кът, здраво, развивай се, е ти мъжко момиче. Mm -hmm. А не... Каруцарка. Каруцарка да псува, да нарежда, да вика, да треска и да си мисли, че е мъжко момиче. Не. <сък> мъжка, момиче, ама тъпа овца. Да, <сък> и после се опакват, на те мъжете не ме забележат. Еми, няма да забележи никой като каруцарка. Липсва и каруцата, и кой я е искам шика. Юс! И да бие, и да кара. Из центъра, и студентски град. Да и го нанавеждаш. Говориш за днешната младеж, Та е хубава дума. Защото съм те засичала в плаза. Е... Виждаш, виждаш как е ситуацията. О! А, как би описал ти ситуацията в момента, чисто за жените? Що за мъжете аз мога да кажа. Ама я и за мъжете и за жените мога <сък> да кажи <сък> и за мъжете и за жените. Отчаиваща нея, по-зле. Аз виждам и хора, които стават. Доста стават, даже. Но а, те не са по дискотеките. Да. А, е да. да. А, деградирало ни обществото. Не преди малко си говорихме с теб преди да започнем. Деградирали са младите хора а, поради а, прекалено, прекалено а, много използване на тия социални мрежи. Прекалено всичко, което вече е достъпно, възможно и ти го желаеш. Ти виждаш къде тази, със какъв е тази с какафе, къде е отишла, искам и аз, почваш и ти, и трето, и почваш да го търсиш, че ще само към това. М -м. Може да се появи някой читав човек, който да ти не го забелезва, защото той не е това, което ти търсиш. Скъпите почивки, ресторанти, скъпите коли и така нататък. Нали това са немалък процент? Те да не съзнателно копират един начин на живот, <къв> който е начин на живот само в социалните мрежи. Защото да. и аз и ти може да снимаме скъпата чанта, примерно, някъде и да, да кажем, да всичко си, е супер и е страхотно. Мога да, мое да, как се казва, мога да вземеш на някой да приятел, приятел чантата или колата да се снимаш и да си я представиш за твоя или не. и както и да е. В този, в този, такова го казвам, нали, да ме разберат правилно. Въпрос е, че младото поколение трябва да разберат, че те в момента са тези, които ще трябва а, да правят економиката и живота в България след 10 години или 15, защото сега са на 19, 20, 25. Тема и е те, трябва, те трябва да, да развиват тази България. Те трябва да остават в тази България. Те трябва да дават пример в тази България. А какъв пример могат да дадат? Като интересното е, че обичат да си подрат носа да... И, да използват с... и да използват още други видове наркотици оп... опияти под всякаква форма, смешани с алкохол и м... да се трескат по кенефите, защото много готино да се трескат по Това, кенефите. Това никога не съм го разбирала, секса от дискотека. Ми... Не, значи, не знам, виждал то ми е съм и са, ми се похва... и са ми се хвалили и колеги, и приятели, и са ми се хвалили и клипове са правили както и е. И аз не мога да разберем. Ти Браз... правиш ли се за дискотека? Не. Никога? Не. Даже един мой бивш приятел, бивш колега си взима така и жена. От секс дискотека? Не бе, не че е невъзможно. Реално погледам. А, иначе я беше показал, ми я беше показал как uh, я треска. Да. На клипче и после си я взима за жена. Ама това си от е, нали, кой как му изпадне Не бе, случва се. мислиш за социалните мрежи и тиндър, гриндър, подобен тип за запознанство? Тиндър, какво беше това за запознанство? Това е пъщ наляво или да. надясно. Да. Ами, за това не съм запознат много с тази платформа. Да, мисля, че а, имах, имам един приятел, който ми каза, че я използва за секс. Не знам за това ли си. То, това използва. се използва. Също ли се си едно време имаше импулс? Знам бе, елмас, елмас, елмас имаше... а, Даже аз не ги знам и да. всичките. Защото съм нали, на 23 съм още. Ти си. Да, импулс съм нямала даже. Да. А, ти имал ли си импулс? Не. Е, такова алмаз е, имах. И, какво се случи? не разбирах тогава много от компютри, защото трябваше, да си беше на столен компютър, не да. беха телефон. Да. И не съм занимавал много. Пък и тогава имах гадже, но баш не ставаше. Значи имала о, гаджа, обаче било много must... от да ти казвам. Виж сега, прекомерно много използването на тия социални мрежи, пак казвам, затъпяват. Mm -hmm. И млади, и стари. Аз и аз по някой път се фащам, че а, ставам а, шашъв, като използвам, постоянно гледам то ТикТок и то Инстаграм и се фащам и викам, бе, аз съм, а, аз съм а, тотално и аз изкрезил покрай това нещо. Ама ти доста често си и на лайфовете забелязвам. Да Вече спочин... толкова не, не, не правя толкова лайфове в Тикток, защото хората в Тикток се появиха много страдни хора. Не искам да, да, да омоважавам наци. И общности, но зависта и това да те хейтват е много, много готино там, защото ти си никой. Mm -hmm. Ти е, ето тази снимка, и отдоле си пишеш юзер 235710.12. ти кой дете знае кой си, почваш да пишеш. Шет. Ти си трет. Стрешни хейт. Така. Тебе Звис... хейтват ли те? О, о, аз, аз, им казвам адреса. За... Аз адреса съм го казал. Пишет. Никой не съм виждал. Аз казвам адреса, заповядайте, чакам ви на адрес. Боже, Никой няма те да те видят на живо, мислиш, ами, че да, някой да, ще Ами да, на живо са ме е. виждали хиляда пъти. Сигурен съм, обаче минават от другата страна или идват и ми казват, бате, ема, може ли да се снимаме? Еми да, а, така. масово така. А, знаеш ли колко много мои познати момичета казват, абе някой ме на хейто, и почват да се депресират, почват да влизат. Еми защо? Мислиш, че... Е, ми, защото е неприятно. неприятно. Сега няма какво да го... Той на тебе ти е стал неприятно, е, аз съм сигурна. Ти знаеш от началото, когато, а, когато излезнах от картицата 2014 година, тогава, нема, тогава колко, ве, тогава имаше още жълта преса, и толкова глупости беха писали, какво ли не и по сайтове, аз, бех, това беше непознато за мен. И ти казвам, така ми изговнясаха настроението. За, докъде се минат там 2-3 месеца да свикнем. Маман и другото ми, на майка ми, на баща ми, и те хората по. Стъл... Точно това е проблема с и те, за родителите. И те така се таковаха. Ама всичко вече после свикваш то ясно, даже бе ходил по някакви медии, говорих там. Та то фейсбуци ли ми не крадната, инстаграми ли ми не крадна, какво ли не. Загубена работа. Въпросът е, че трябва да минеш през този период. Радвам се, че нали, Господ ми го е дал това на мене. А, и от тогава до сега се съм си на екран. Както и да е, под една или друга форма. Вярно, а 10 години дали, да се задържиш дали в тези си среди? Дали в сериал, дали в реклама, дали по телевизия, дали по, <сък> а, по радио, дали по социални мрежи, дали по YouTube канал, дали по реалити предавания на Нали? Не като да съм от тия, къде казахме преди малко, е до дневки, не, не станах такъв, благодарение на Господ, нали, явно пак казвам, човек трябва да има харизма а, и Господ да те ти е казал Точно така. ти е дал и на тебе, защото да, си харизматичен, имаш, се. имаш, Има хора, които искрено и е познавам и такива, искрено искат да бъдат такива, дават мило и драго. Пари, какво ли не дават? И не се получава. Когато не ти е дадено и не имаш талант и харизма Но и трябва гостоп, е да работиш. Е, то без работа няма да стане. Не става, да. А, искам само Ма ти некои това, работа че... и пак не могат да го направят. Не става. Ами, а, за мен това да, да, да си на екран означава, че трябва да имаш чар. Не говоря ли супер красив да, никакъв случай. Да, или да си целия да, направен и да. напускан с неща. Но трябва да имаш чар, трябва да имаш дар, слово, трябва да, да притежаваш тази аудитория, да мога да грабнеш да. и да не я да пускаш. Ти го имаш, защото пак казвам, 10 години си тук. Съм, да. а, друго, което направих като проучване, е, че ти си единствения българин, който е канен в чуждо реалите. Така е. Това е страшен комплимент. Е страшен че комплимент. така сте начесали ли егото? Че... Много, ми го, не, много ми го чешка, и аз им начешах и ти, сръбското ти, ти его. Да, всъщност а, за друга, нали така е да. ударението. Разкажи ми там какво стана, защото имаш един бой в кавички, защото за мен това не е бой. Не е бой. Да, не, абе, не, е, не малко му е, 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 е постарал човека. съвсем малко. Нищо особено не беше. Значи, ако беше бой качество, ще ни задържаха. mm -hmm. ще ще в затвора да влезем. Да просто. Става въпрос, въпрос, че ми открадна часовника човека. Той се опитваше да провокираше цялата къща там. Той беше голям провокатор. Листваше на хората вода, ядене, краднеше им дрехи и това. Гадост. Правеше мръспи. да. Обаче на мен нищо не ми прави. И се си, си чудил как, как и аз вечерно. И си като си лег, си в една чашка часовника до мен и той ми го откраднал. Леле, хм. по човек. Аз, аз, знам, че е той, защото само той става толкова рано и връви като съм на цялата къща. И се чуди какво да направи. Му... Да, му... да му баба яга. И викам, бе, Т... ще стане тук нещо. Я така не мога да ставим работа. И съм си го набелезал и през деня да имаме там приказки с... Нали, седиме, имаме интервюта. Синхронни прайзи. Не, не. А? Целата къща, седиме, влиза, водеш и отговаряме на въпроси. Не. И он ме пуша там да ме реди. И аз като побеснех още през деня и охраната и аз налетех да го бивам и ме извегух, и аз на охраната фанах станцията и хвърлих и го ударих. Mm -hmm. Ама викаме, я, ти, ти ще мреш да знаеш и ще <мирает> Те, тебе. Ти, няма... ти виждал ли си с човека след това? Не, как да го видим. Аз съм му казал, дойде ли в България, няма да си Казвам го ето, дали... През... Обещано. Обещано. Той вър... как се казва? Урош Чертич. Да. Mm -hmm. Дойде ли в България, видя ли го, няма значение къде е. Нема значение къде и с кое повярвай ми. Нема сила, която да ме спре. А по мене има много работи, които са, незак... които са законни и незаконни. Ще бъдат всичките при него. Така ще бъде уловно потресен, че си демаш на идея. Сръбските псовни, обаче, знаеш какво друго ми направи впечатление? Сръбските псовни са доста по-звучни от нас. По-звучни са, да. По-звучни са. Те, Те имат са... толкова вариации, вариации на тази. Да. да. То е да. А, богатство, богатство, на език. Техният език е богат. въпрос имам към теб. Как им разбираше човек? Аз сега ми се налага да работя с сърби. Не разбирам, говоря на английски. Наистина. Не. Ми всички мисля, всички мислят, че, че сръбски език е много близък до нашия. Но, не е вярно. Няма да. такова нещо. Ама ти... Аз си ходих на уроци с преди мой приятел Михайло то той е виновникът да. да стане цялото това нещо с mm -hmm. реалитето. Той ме научи на сръбски, вече като си вътре в, в тази сфера, ти няма как да не научиш. Просто няма как. Ти цел ден, цял ден, цяла нощ, всичко ти е на сръбски там. Няма как. Ай е, да, ти искаш, не искаш. Ще ти принуден. И го учиш. <сък> Кажи, коя е най-хубавата сръбска дума според теб? М Волим те. Виж как хубаво звучи. Добре звучи. Да. да и псурните ми не са лоши. Даже псурните ми звучат. Еми, да, тази, ду тази дума си е хубава на всеки един език. Обаче пък на сръбски, като я кажеш, волим те, да не я приема като обичам те, а ми я приема като желаят. Да, волим те. Еми да, като искам те. Като точно искам така. Да. да, да, точно така звучи. Там си се сбил. Сега кога си се сбил последно? Има ли си скоро? О, Бой? не. Не. Б. Не. Той сега си прехвърли всички сучки в да. Не, няма. Не. Биеш ли се често навън? Като заведение бил не. ли си се? Предполагам, да. Преди, преди картицата, да. След това, не. Много редко се е случвало. Хората те познават. Ма ти си виж, си, си пикаш спокойно. Аз, аз не съм си съм А Аз си пия спокойно, аз се забавлявам. Те хората идват при мен. Какво се карам с тях? От зор. Да, не мога е. да се сорт. Е. Ай некой да дойде такъв на, на, на джустрен, на и да, като ме види и обръща вече другия лист, нали? Почва да се хили, колко и да я е ядосан. Но, не. А ми ти се си, смихна. Ти си усмихна човек. Аз не съм забравяла да. За да си ще no. лошо. Ти no. си... Вайбър е no. готин, както се казва. Да. No. Има си доста дълъг период във Варна. Живял си във Варна. 10 години. 10 години. Е, там и беха Та... силните години. Да. А, разкажи ми малко за Варна. Аз съм от Варна, между Варна. Една любов винаги вярна. В Левски квартал съм живел и в... Как се казваше другия? Срещу Левски квартал. Цветния. Не цветния. Къде е стадиона на Черно море? Чайка. Чайка и Чайка и Левски там съм живял. Хубави години, хубави спомени, хубава работа съм имал, много кинти съм изкървал, много трепания имал, много пустиняци, Букуци покрай мене, много с пари съм разполагал поради положение, което съм имал дадено ми. Не само дадено ми, ами аз съм си го и заслужил. Що съм си отишъл с цел и съм си я постигнал. Много хубави години. Изключително ми е било готино. А, много фалшиви приятели. То парите, между другото, много пари. Останал ми е само един приятел са там. Върна. Да. Аз сигурно и си, си имал десетки. Я, имах, я ги водех с мене на хранилка, ги водех по дискотеки. По Аз знаеш как ги наричам такива хора? Пчелички. Е, Те като били... намерят кошера и почват да се въртят да. около кошера. Много интересно, години бяха, хубави, силни. Там се запознах с много хора, много неща. Наистина, Варна тогава беше хубава. За съжаление, сега вече не. Точно това ще кажа, че Варна малко я поизоставиха като че. Много изоставиха от 2010 mm. от 2011-2012 година почнаха да я изоставят много. Mm -hmm. А беше много хубаво. А брата. беше много хубава. Аз там съм си живял много прекрасно. Сега би ли се върнал да живееш в Варна? Да, по-скоро не. Да, сега си живееш в София. В София сел... съм си. По-скоро във Варна бих отишъл да си видя само това мое приятел да се напиеме една-две вечери да обиколим там. Дискотеките, Кръчмите. и... Е, естествено, не е сам, защото ще отида с жената, не му е отида сам. И това е. Се хърташ, ще че си мъж под чехъл. Не, не съм мъж по чехъл, ми... просто си уважавам жената. Браво. Нищо това повече много... не Тук не става въпрос, че си мъж под чехъл. Да, да, е Нема такова нещо мъж под чехъл. Мъж под чехъл, ти сам се чувстваш такъв. Сам се пражда с такъв. За мен е грозно една жена да държи човека да нея е под чехъл или под. Има такива. Да, има доминантни жени, които много държат тя да знае той къде, Във всеки един момент, локации си пуска. Е, а, пак, преживявал съм го, това не е готино. Да, ами, доста... Сега тук с тази, с това момиче, Мария се казва. Поздравяваме, Мария. Да. А, тя е. Ние сме. Как да ти кажа? Два, две отделни планети. С, нищо, нищо, нямаме еднакво с нея. Нямате ли допилни точки? Не, не, исках да, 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 да разясна. Ние сме толкова различни в работа, в приятели, в, във всеко едно. Бе, няма къде да се зачеме. Единственото место, къде може сме се засекли, е фитнесът. Нищо друго. нито, е нито сме се имали във Фейсбук. Нищо, нищо нито сме излизали, нито по едни и същи ми сме отдили, нито приятели да се познавам някой от нейните Не. И къде се запознахте тогава? в фитнеса, да. Аз си я аресвах там. Ама само си я аресвах една година и нещо. Само си я аресвах и си я гледах. Нищо повече. И нищо да си направил? Не. Защо? Е, защото беше срам. Верно ли да. бе? Стига бе е, това? Тебе е срамо. Тебе те е, е срам, сръп... е, е сръп... сериозно. Аз не си да ще задам въпрос да. на това момиче, не мога да повярвам. Да. А ти много се харесва, защото да, така да. една година да е В моите очи, аз я обичам и е много хубава. Да. За Е красива, Сега хубава. Сега живеете ли заедна? Да, И е, е умна. А и нали, другото, което сферите в които ние работим, са различи различни. Тя вика, аз съм те гледала... На... имаше едно предаване, вика къде пътуваше, от части вика съм гледал, ама чак вече като дойде във фитнеса, чак тогава се пресетих. Иначе вика въобще не с... нито знам какво имаш, нищо, въобще нищо, разбираш, не. нищо. Не. Вика, защото аз като си дойдох от сръбското предаване, там свалих 10 кила. Да. Защото няма ядене. И отивам в фитнеса и она като ме гледа. А, какво стана с тебе? Вика ми, бех от едно от така, така, така. Да, да, аз гледах, то вика цялата мрежа, целия фейсбук, на Секаревешне е пълно, да, вика да. с... И какво, я кажи, и, и почнахме така да си говорим и... И така. И така стана. Е, колко време сте заедно вече? А, ми не сме много. От тази година сме заедно. Е, М е пак е. Защо живеете заедно? В смисъл имахме малко перипети, но нещата се пооправят. То не може без перипети. Той да ти кажа честно, има ли къща без дим? <laughs> имахме перипети, но справихме се за това нещо. Мъжко момиче. Браво. Е, тя ти е, за не мълка, че е мъжко момиче. Да, но дама. Да, е, път е, път е, важно. Тя, тя е. Значи, ако я видиш, ще ти кажа, тя наистина е много красива маска. И е нисичка, аз така ще си обичам. Ще ми я покажеш ще я Тя е нисичка, аз така си ги обичам. Нисички, на, на високи жени не обичам. Имаш тип жени, значи не е да всеки да... Да са ти различни. нисичка, много симпатична, много хубава и си мия точно по мерка. Ние като си, си, си говориме и, и, си базикаме, нали, ти си направя по моята мерка, нали, ти си направим по моята мерка. Ти, я, си, не си да забелязвам, малките древните момичите харесват много едри, ами, високи не, я, мъже. Я да не е викам, добре, нали, Почнем, си приказваме, там излезваме, Викам сега, аз не викам за красавец, нали? Виждаш, ни съм убав, ни нищо. Викам грозен, скрив нос, криви уши. Айде, сега си оправих забита, викам и да че бех и без зъби, що бе избити. Нали? А, викам а, с а, нехубаво поведение, изглеждащ изглеждаш недобре, Нали, както и да ме погледнеш, аз викам, имам представа в огледалото, като се огледам, нали, всеки човек, по принцип, всеки човек трябва да се огледа огледалото и да си направи рано преценка за него. Абсолютно така. И и аз не, че се подценявам, но я не съм от красивите, не съм манике, аз съм грубоват. Мъж. Но ти си мъж в крайна сметка. Не съм глубав да си... привлечам. И она вика, ми то мъжете, аз вика такива манекени на мен, не ми харесват. Аз ми харесват такива, вика като тебе. Викам. Еми добре. За мен е също, между другото, един мъж трябва да е група. Ако има прекалено много неща по него, в смисъл да е Кен. Да. За кого ми е Кен? Да е по-хубав от мен. За какво? Не, не, да се не. <laughs> Няма смисъл. Имаш да. много широк поглед върху градовете в България. Ще питам в кой град жените са най-разкрепостени според теб. Чеки сега ще ти кажа. А, да, имал съм много приятелки навсякъде. Всеки обимаше. Имаше един период, когато живеех във Варна. И шефа ни ме пращаше да по градове на командировки. всеки град керемида. Керемитка. Керемитка, да. Всеки град керемитка. Не мога ти кажа смисъл всеки... Виж, българките са хубави жени, страстни са. Те затова и много ги харесват и чужденците. Наистина така, да. А, но не мога да определя, определя един град, който да е, нали, разбираш и топ а, за нали, всеки един град си има хубави жени, но сега, че концентрацията е в София е ясно. Но всеки един град си има нещо, което те привлича: жените едно от тях. Mm -hmm. Жените а, без жените ние не, не моеме. Не става. без жена да не става. Ама а, че... и жените не могат без мъж. И жените, да, аз много па се драз, за някои жени, къде карат с гош гумения и с две батерии. Това е много тъпо нещо. Тя като разбира за какво. При толкова мъже, и онаше ми се прави на големата бизнес дама или на големата Вместо да се хване да почеше тази катерица като ората. Ама доста жени го правят, доста а, жени са ми че сурата, има там гошо ефекта не е същия. Е, не, кожата си, кожа, си е кожа, пътта си е. Фане, некои мъж, така, те стисне, да те лапе, да те за газо, така, те стисне, да те дигне, да ти го нацепика. трябва да Гошо гумения, никаква работа не върши. Срам и позор за жените. Добре, които ти го е хубаво. Не използваш ли секс играчки, като правиш любов? Моля. Е, как така? Фу? Е, не използваш секс играчки. Аз малка секс играчка ли съм? <laughs> Два метра, 125 кила, малка секс играчка. Ай, стига са. Се подценявам с някакви гумени батерии. <laughs> няма ли си половинка, която да кажа, бе, Дай, да експериментираме. Ти, няма така, при мен такива филми няма. Експерименти няма. няма. Не, експерименти, няма. Я, ако всяка правим експерименти, аз съм достатъчно за експериментите да ги правиме, няма проблеми. Ако да. сака отгоре на къща на, на това на Керминч правим секс. Няма на покрива. Да, кой стига? Най да, да иска. Кое най-странното място, където да си правил секс? Това да, съм го казал Варна, като живеех уварна, да, един път имаше. Едно момиче. Но тя беше малко леко откачена. Това ти кажа, това било от да, това било 2012 или 13-та година, още преди картицата беше тя беше леко, леко шашава. Обаче си беше аресала. Ама беше по-манинка с десетина години от мене. Я па мразим жени къде са по от мене. Не Што? обичам по М -м -м. Не знам. И айде дойдеме там, айде дойдеме та, Викам, бе има ни с от не не мисло никъде. Ама викам една вечера, айде шо ни, какво да правим? Само по викаме, я не съм, викам да се отказвам. То така прозвуча 3-4 дена, она ме кара нагоре, надоле, я отказвам, аз съм викам да я съм... не съм по... Ще интересно. Да, е... Майк, отидоме на едно кино. Викам, не, ма като стане тук така киното, не става много народ. Викам, излази навън. И е, бе на Гранд Мола, нали го знаеш? Да. Горе къде се паркират колите Кажа, на това. Беше нощта 12 и нещо, аз съм се изпрел баш пред входа, но не има никой. Имаше там 5-10 коли. Не, <съптъл> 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 никой. никой. вече ме настръви колата. Викам, няма, аз стане. и викам, тук нема аз си цапам ялбавата кола, са заради тебе. Излазай от преда на къп, И това. Ей, това беше. Аз съм нали, пръв... там съм прав... Това беше. Това беше. Ей, ма експеримент е. Експеримент да, да. да, Еми, не, тя си. Го работа. го викам сега, като пацоко, кола, такова, викам, бай да те видим колко си нали, отворена. Да. Юна се па съгласи. това ми е било. мъжете или жените са по-големи мъжете. Сигурно ли си. Една мъж, мъж мъжките и не отстъпват по нищо на дамските Да. Защото напоследък се върват такива дискусии, че жените нали, са по-леки, мъжете са доста, доста се тежат на място. Едва ли не, че жените правят повече секс от вас. Жените, че правят, че ви се повече ви се само че се поприкривате. Предишната ти гостенка, която беше тя разискваше една такава тема. А, тогава и тя изказа и, и, и нещо много правилно, че ако ти не се бориш за един мъж, ще доре някоя друга, къде ще го вземе. Да, и е окей. така. То, са, че нали, а, но за някои неща е права. Тя има поглед на тези неща. <сълт> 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 да, жива и здрава. <сълт> ама някои неща, къде ги казва са така. И в крайна сметка и, мъжете са по-големи. Лекета и са. Лекета са мъжете, казвам ти го. Особено младите. Тук говорим за до 30 и години. Според мен им се живурка. Това е, е цялата ба, работа. Това е ба, то, ма, ти, ба, то живот. Ти, ти не може да живееш като леке. Абе... Той е тир 30. какво се прави за някакъв брак, си имал Моите години беха други, когато съм бил на 30. 2010. значи да? ти се цепиш от коректива. Не, не, цепа се, защото аз знам тогава какво съм правил. М -м -м. Аз не съм малумен, аз знам какво съм правил. Не съм бил никога такъв бългук, пустиняк и да най-вече да правя интриги и да лъжа. Mm -hmm. Защото това е основа. Знаеш какво в Те лъжат, Отиват лъжат, и, и казват, че искат, искат, връзка. Така, че искат връзка. И, се, и се плашат после от това. И, е и бегат. после казват, ама аз не съм готов. да, не съм аз готова. не съм с такова. А, нямам не съм... къща къде да живеем, сега деца не мога да имам. А, не съм за аз за връзка. А, трябва бизнес да правя. Какъв бизнес бе? Тъпчо! Ти не имаш трети клас, майки бащата ти и плаща, ти, плащат, ту не си сети, не си отдил, не знаеш къде е входа. Тапанарино. <laughs> да, лъжат, лъжат да, много, лъжат. Затова моят призив към а, мъжете, то те не са мъжете. Мъже си, мъж си, когато се ожениш. Тогава си мъж. А кога си жена? Тогава. Жена си, когато родиш. И да, на същото не съм И заради да. това не е празнувам на 8 марта. Аз празнобно. ще празнувам след когато това, имаш, че си дете. дете. Да. Затова призовавам момчетата, защото не е... мода да е ще всеки ден различни къщи, а в същото време вие същите като тех, защото не може да си дигнете гащите. Не грозно да казваш за една жена, че човек да се е всеки ден с различни, а па то мъж като се е всеки ден с различни, он къв, трябва да му вадиме да, го, да, му казваме, е, пич, не си пич, брат ми, ти си и ти мъж Затова же. не дейте да ги правите тия неща, защото, знаете ли що? Защото аз съм го из... защото по някой път миналото идва в точен момент, когато не трябва да дойде и те засега и ти страдаш от това. Повярвайте ми, щом ви го каза, значи има що да ви го кажа. Всеки се обмена на енергия и прекаленото даване на енергия, на, енергия ставаш празен. Ти нямаш какво да, да дадеш. Идва някой човек в точния момент, както казваш ти, и, и е готов да ти да даде света. Да а ти седиш, и ти си, ти си схабен, бе, ти нямаш ти какво. Си, е не повече. само, че си схабен. Идва един момент, когато, как, как ти го казах, как го казах сега, миналото те застига. Застигате. Затова хората трябва да внимават какво Трябва правят. да внимаваш какво правиш, къде си дигаш и сваляш гащите. Къде друсаш, къде пиеш, къде одиш. Винаги мисли след една-две години, че мога да се случи ти да си в... Да искаш нещо да постигнеш. Дали било работа, дали било жена. Мога да се научи от Няка долети птиченце, което ще каже ти какъв бакук помяр си <laughs> и ще кажат айде. Да, света е много малък. Така че аз за това винаги съм, откакто е станало от това, както бех в картицата и тогава хората ме разпознаха, и много хора ми мислиха, а това сега ще оди, ще е... Ще... Не. Ема дето, не, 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 известността не, не, с... не, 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 реагността. при мен, не, не. Аз си казах така, седнах си, просто казах, аз просто трябва да имам е една приятелка. За да за, за да разберат хората, че аз не съм бакуки пустиняк. Mm -hmm. Не трябва да ме виждат всеки ден с различното. Много лесно сега. Mm -hmm. Али не, че преди ми е било трудно. Аз никога не съм страдал от внимание на жени, въпреки, че съм грозен, но не съм страдал от това внимание. Но едно да си да те познават вече цяла България, друго да те познават у Варна. Mm -hmm. Или у Монтана. Да. Популярността е голяма работа. Да. Така, че, Там почва да ти се когато, отварят много врати к'река. Когато си популярен, трябва да внимаваш какво правиш. Аз от тогава станах по-внимателен във всичко. Защото всеко едно нещо се забелезва и почва да слагат черни точки черни точки. Mm. И в един момент тия черни точки могат да дойдат където не трябва. И ти бият черния печат. И ти бият накрая паспорта <laughs> се пълни. чао. А, баща си на момиченца, нали? Да. Така, имаш момиченце. А, притесняваш ли се, защото то ще дойде някакъв момент, в който не, ще, ще, ще почна да излиза с, с момчета. Да. притесняваш ма се ма според теб, ревнив баща ли ще бъдеш? Ми предполагам, Вече че ще... предполагам, че да, да, ревни в баща. Аз имам един любим филм. Uh, барлога на кръци гледала ли си? Не, ще го гледам. Ето. с 50 да, цент. Там има една сцена, където да, дъщерята отива, нали те в Америка на 16 години правят бал. Да. И идва един да я взима тарикат, тя е една чернилка. Справя на тарикат, охажва майката там и бащата идва там и само вика я малко влезе тук да ти кажа нещо. Влезна вътре 15 маймуни, такива големи, татуирани. <coughs> и то му каза само така. нали, <coughs> 16 години трябваше да се грижа за безопасността на моята дъщеря. Ето, че дойде деня, в който ти ще се погрижи за това. Бъди внимателен! Защото няма да е приятно на майка ти да те бута до края на живота ти в инвалидна количка. Разбираш ли? Ти такъв ти баща да. Аз и приятелите ги имам. Не се, не си мисли. Ле, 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 и гаража, всичко имам, подготвено и всички ще бъдат, всички са въоръжени. Подготвено. Всичко е подготвено, ти какво си мислиш? Не, аз знам, че ти си подготвен така, човек. Че, няма който дойде да води да заведена първа среща да. ще бъде добре посрещна. А тя също на колко е в момента? Тя е още малко, чакай да не говорим така. Тя на е 4 години. Има още. Има още 15 на години. Въпреки, че Таку... повече от приятелите ми викат, те и брато, то до тогава ще станем много дърти. Не, станеме дърти, нали? И, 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 имаме сърцето и силата. Що имаме силата по джобовете и кабурите, няма проблеми. Силата е с нас, не се притисняйте, ние па ще да тренираме. Това не е значение. Значи имаш мотивация да тренираш <съква> <с> да <добро. съква> <съква> <съква> Да, според тебе, на колко години е нормално една жена да загуби действеността си? А, е, е, те вече почна ги губят на по 12. Е, 12 е, не е много рано. Не, казвам ти. Те нямат цикъл още, чакай. А, бе, бе, Ами, нормалното е, на времето, кога я съм бил тинейджър, нормалното беше 16-17, нещо от урод, 17 Нещо такова, 17. Еми, на 17 вече си човек, който си да, но сега е сега вече виж границата до къде е стигнала, до 13-12. Ми аз на 14. Бе, не, не ма лошо. <laughs> Некъде да бъде. Но... Не. Да. Виж сега, сърбежа, че си я сърбеш, но трябва да се чеша сега това. няма как. Да, а, ти а, на колко по... си загуби дъсвеността, да помниш? Я бех а много грозен, много клощав, на 17. Там до нас в Монтана имаше една кръчмичка. И ние там седехме и барманката и сервиторката си беше аресала едната мен, едната това моя приятел. Перфектно. И една вечер така, на приказка, на приказка и от нас и ме и я викам, сега това ли беше? Я не знам какво се прави. Разбира. А бързо ли свърши това? Е, па, у да? нас една-три пъти свърших. Това си спомням. Видехи, да. Видех едни, цици, само че си дръпната на гащите и седна. Я вече бе готов, разбира се. това си спомням. Да. на 17. Еми, ми 17. Не, 17. Okay. 17 ги бех направил. Да. И, и това е. Ама това, това да аз не го броим за. Да. Тък, какво да го броиш? Кога един мъж се учи да прави секс, защото има съм познати и момчета, които ми казват, нали, аз не мога да се науча, аз гледам, гледат много от И то прави Деме. големи драми По, О, по, О, по О, голема грешка. По -сър. ако си мисля от момчетата, че може се научите от по няма да стане. Там са професионални актьори. Mm -hmm. Това не е просто отиваш и да ръгаш чушки обоба там. Това не е тази работа. Значи трябва да секса Uh, трябва да ти дойде според това, как сте вече вие двамата с партньора с момичето. Ти, и вие двамата с самички, трябва да се усетите как да стане тая работа. Винаги, винаги, първия път е провен. Не, не знаеш, баш, нали. Mm -hmm. За това втория път, защото никога от първия път не се отказваш. Нали? Това mm -hmm. съвет. Ако мислите, че само от един път е беше и бегаш, грешка е. Трябва да с тази жена, защото пък първия път тя може да не успее да ти достави удоволствие, нито пък ти на нея, е, нито тя на тебе. Mm -hmm. Ти ще се притисниш, ще слезнеш, ще стане, нема стане, знаеш, ще се целувате, ще се дръпате за топките и за. Трещат. за краищата. Yeah. И не знаете какво правите. Затова има втори, трети път за напасване. И вече тогава... Вие сами ще си усетите. А е хубаво, помежду другото, казвам го, хубаво партньорите, когато правят секс да си говорят какво обичат и какво не обичат. Масово наказваме. Да. Но не в леглото, защото когато говориш в леглото, не става, ста, пребаваш секс. Ама не, то да просто да става си... като листовка. Преди употреба прочетете листовка. Ами не. А, сега слез надолу, не, по врата, не, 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 не. А пък вкараме го по този не, начин, не, не, не. Малко да. Хубаво е, когато, хубаво е, когато... Хубаво е, казвам го, хубаво е, преди да се прави секс, е хубаво да излезеш с това момиче на една среща, вечера, кафе, каквото ти искаш. И, да, и мъжа винаги трябва да се старае да размива една жена. Това го запомнете, момчето. Това е най-важното нещо. Не, не може да размееш тази жена, няма да бъдеш. И не си мисли, че ти като си я размел, у нас ще де да е... Я... Mm -hmm. Жената решава на 10-та секунда или на Десетта минута, айде, десетта минута, дали ще е не нема те. Да го запомните, да не си мислите, че сте големите те Жената преценява и решава. Тя решава дали ще е търши. не ти. Вярно, между другото. Е, я да, я, не, я не, откривам по топлата вода. Вярно. Значи в първите пет минути знаеш дали си този човек ще правиш секс да, или няма да правиш да, секс. и другото, за това внимавайте първите 10 минути как се представяте пред тази жена. Не дейте да се изтъквате. Не се правите на герои, които сте ги гледали по филмите, защото ще ви види, че не струват. Бо това бързо се разбира. Нали? Бъдете себе си. Колко си повече ти, толкова повече има шанс тази жена. Лайфхак. Ето, ти според мен трябва да почнеш да правиш съвети на мъжете. Трябва да направиш. Май, майките, не да ги правим никакви съвети на тия олигофрени, като ги гледам какви са прости. Е, стига а, да, му мър... да, е такъв, да е. ти малко ще дигнеш нивото. Да ги дигнем, но това. А, а виша, да как се казва, да, да ти го набил, но акъл, няма къде да му го набиеш. <сълт> така, толкова звучно нямаше как да го кажа аз. За ревността да си поговорим, ревността е една, да. един лош навик, като че ли на нас жените, защото И не на сме, мъжете, а, Кой е по в мъжете или жените според тебе? И, и, мъжете, да, нямам точна представа, изпитал съм го, затова сме си говорили с моята жена. А, ревността, винаги я има под някаква форма. Да, така. То без, без ревност дори няма как нали, да кажеш, че обичаш някой и че, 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 ти, че, ти липсва. Ревността си я има. Но не тази, която... Ама ти сега, що така си се облеко? Ама защото то ти казва здрасти? Ама как така ще отидеш да пиеш кафе с приятелки? Ама как така ще отидеш? Абе, ба чакай малко бе. Всеки има приятели, всеки може да излезе сам на пазар с приятелки или с приятел. Всеки може да пие бира с приятел. Всеки мода. Всека една жена може да се облече така, какво Ма ти се радвай, че се облека така и да има дикутенце, поличка, нали? Не казвам така. Нали, поличка секси, загадъчно, mm -hmm. тарикатско. А, а, нали? Сложи едно така, малко дикутенце. Mm -hmm. Тапанарин, се... mm -hmm. но въпрос. Она се облекла заради тебе. Ако е умна, ще го направи точно заради тебе. Ако е пустиняк... Ще си я разбереш, че си е пустиняк и го прави заради другите. Да, пустиняците по принцип на, те не ревнуват. Те какво да. правят? Те си се е изместо. <ръква> какво значи това? Ми, сега се Него след два дена се друг, след три дена с друг. Аз не знаех, че има жени пустиняци. Е да как пи? да нема? Боже, има mm -hmm. пълно да. Така, че ревността е много боле... А и ревността пре за Много. Много Сега говорим за взаимоотношения, да. не говорим за пустиняци. То ревността е преко свързана с доверието. Защото ако нямаш доверие е с този човек, какво правиш още? В смисъл такъв, че... Значи, винаги... Ще се следиме. Винаги, не, винаги има, като тръгнеш с един човек, винаги а, трябва да даваш доверие. Старт. Ти гласуваш доверие. Гласуваш да. Идва момент, когато може по, някакъв не, начин нещо да се случи, но това не означава, че ти трябва да му губиш доверието. Разбираш ли? Да, случват се, случва се всякакви неща. Казвам го, защото съм го изпитал. А били простили и за вера? За изневяра. Не мога да ти кажа. Аз не, мисля, не знам дали човек, който ти изневери, ще ходи след това. Не, не, не ми се е случвало. Да, и затова не го коментирам този въпрос, защото мисля, че няма смисъл да го коментирам. Въпросът е, че а, за доверието. Има момент, когато вървите в една посока, но може би нещо се случва, може би некъде от, от някъде нещо се появява, не е mm -hmm. жена или мъж. Нещо като това, което казах преди малко, че миналото те настига. Mm -hmm. Може от некъде доброжелатели да имаш, които да споделят нещо, което не е приятно, което ти не си споделил, което си решил да го... Да не го споделяш, защото няма смисъл. Да, Пример, да, да, човека, да не Да човека, най-малкото да. Да, и тогава идва един момент, който може да набалее доверието, но то не, че изчезва. Mm -hmm. Просто почва, почва човек да среща малко, заща, що не ми е казваш, сега Сайби... <мес> да. Но този човек, ако наистина много те обича и държи на тебе, ще продължи. Защото ще, ще знае. А пък ти съответно от твоя страна трябва да направиш всичко възможно да му покажеш, че държиш на него и абсолютно. да му обясниш абсолютно всичко. И тогава леко полеко пак нещата. То доверието е така малко, нали, се и така и така. То да, варира, да. то не може да бъде така. То не е само на ниво, аз батерия се го представям като батерия, и която се е заредена. Да, тя се тя се пълни или, или се празни и човекът среща този, който трябва за рядното, да е заради. Зарядното, да. То е зарядното, така че хора зареждайте се взаимно, защото А зарядното Иначе... за... Знаете ли как да се зареждат? Кажи как. Всека вечер има Еп с <рък> и да се и възглавници се да фръчат и матрака да го прайте с дърма. Да, да, това ви пожелавам. Дай Боже, всеки му. Ет. Всека, значи, кога се карате вечерно време, си легайте и правете секс и всичко ще да наред. Секс се оправя ли нещата? А че то, ма сек... е, е, ето, е основата на всека една връзка. Нема ли е, е нема къде да стане. Колко ще да го обичаш, колко ще да те обича. И ти ако му даваш секс у един път, па ярем с един при тебе. Къс, старай филм. Колко често трябва една двойка да прави секс, според тебе? Минимум четири пъти у седмицата. Четири пъти? Ама, ни Яко, не ти говорим така, хванеме само... Не, се. Неща. Два пъти да си колибрите там, да си свръчат гашки, топки, цици, всичко да фрачи въздуха. А, Добре. Да, ми така де. Да, аз съм съгласен с ами това. така Четири пъти седмица се обаче зависи какъв начин на живот има, защото някои хора имат много натоварен на начин на живот. Ами аз сега, ако само трябва да. Ти да разпределя само график, да ти кажа, натоварването се успокоява по този начин. Кот стои, имаше една песен така, успокоителя. Да. Ето го, успокоителя, тук огащите. Ага. Да. Ми така де. Ама не една жена, като не е правила секс, знаеш какво почва да става? Крива. Ами къде е? Да, да, маниче е крива. Ами, да. наша амфигидна. Е, да има и фригидни. Има, има жени, по близо друг, къде мразят да правят секс. Пани май тъп. Стига бе. и ти, бе, човек. Боже, аз, аз ако препорък... не свърша един път в себе си, почва вече да, се да, да, да чуя е. как, да се, как точно да се случи? същата. пак казвам, секса е много важен. А, първото, за здравето. Това е така, много да. важно да се знае, че секса не е само удоволствие. Министерството на здравеопазването харесва това. Е секса помага на, за кръвообращението и за всичките клетки в този организъм, къде го имат. Щом ти работи правилно, кръвта е върви от сърцето, ти няма да получаваш инсулти, фараки се и заболяване по нек. Трябва да правите секс. А по-хубаво да правите любов по някой път, да. не е само секс. Така е. Но, секса винаги оправя всичко, запомнете го. Колкото и да сте скарани, колкото и каквото и да е станало. Ако са, вечерта си легнете и не правите секс, това не, казвам ти го, защото съм го изпитвал. Mm. И не правите секс на сутрита задължително вадене на зъби. <laughs> значи имаме форма. Скандал, без секс, вадене на зъби. Скандал и секс, всичко наред. Всичко, начи всичко секса, е Значи секса винаги... Еми виж сега, една жена винаги, той за мъжа е така винаги се чувства по-усмихната, по-работоспособна, по-приятелски настроена, кръвта и ври и кипи, когато вечерта е правила секс. На другия ден е благосклонна към всички приятелки, които и завиждат или не изавиждат, завиждат, към всички приятели. Да, Усмихната е и не е мода да и накриви никой на шапката. Разбираш, Ако не е правила 5 дена или 4 дена секс и гледай какво става. Майко! Майко! Кривотия е. Да, да, така. А, има а пък си... това с работата, пък най-малко. Да. Защото когато си натоварен с работа, това е, това е правилният начин да стреса да, да, да изчезне. Да. Между другото, наистина, секса, секса, помага за стреса и аз, когато съм била най-стресирана, ми е бил най-хубав секс. Je, Точно заради да ти казвам, успокоителното, което казваш. Успокоител, ти. да, мъжете държат успокоителното. Да. Ама и на вас ви трябва се са, да да лъжеш. Па... Не е само така, на Така е, да, бе, човек. Аз с моята жена, аз, аз не го крием, аз моята жена, примерно, що от моята работа аз свързана с пътувания, и няма, примерно, 2, 3, 4, 5 дена, и я усещам, че и у нас се напрега по телефона. Да и, и аз се напрегам по телефона. Нали, щот... а правите ли те секс по телефона? А, да, бе, че правим я секс по телефона. Аз съм 6-ти клас голямото за <laughs> час. Е. А, и, нали, ти казвам, и чекам само да се приберем. И вечерта, като се приберем, Нема време за ядене. Я направя ми на десерта. Да Стига да. Моля, правиш секс глада, най сега кажи ми. Това Само да много... ти обясним какво съм чел тук наскоро. скоро даже го четвър. Не. <сълт> сега ще ме изненадаш, ако си чел. А, стига го. За мъжа казват, това са го казват, това го казват а, хора, които са помни от не. мене и от тебе и от много на хора. Че един мъж винаги трябва да прави секс преди вечеря. След вечера ставате мудни. След мудли. вечера нещо ти се не ще. Да, ето. Почваш да пиеш алкохол, да гледаш в телевизия, легата ни. Mm. Когато си гладен. <същ> не много, нали, гладен. Когато си гладен и се прибираш, виждаш женати ти, настървяш се, фащаш кинеш дрейте, фръгаш у спалната, крътиш там спалната, излазаш, теглите си по един душ, после яденето и пиенето стават и приказките по-добри. Абсолютно, да. Значи ами със се я... е по-сладко. Ами аз това ти казвам, да. аз, не, не, че не, не, нали, казвам го от собствен опит, аз си го знам, бе. аз не, така си, аз си обичам така да си правим и си правим, в смисъл това е готино. Абсолютно. Ми моли да не се виждал 3-4 дена, ще я, място. Тори маста, първо да я. Шапска за селата. Първо шапска. Значи е направила всичко, направила. Да. Разбираш ли? Моята жена, като всяка вечер прави, ама ми ги реди, прави ми ги с някакви. Как ти обясня да прави ги в формички и така, па ги кипри, па ги кипри, па това, па онова. И знаят там как, какво обичам и само отваря вратата и аз като овида бръжа затваря вратата и спадам изред. Защото <сък> имаме, имаме си ритуали. А, ето, човек, ти си спазваш традициите. Няма ама да се, разбирате. се ще прескачаме традициите. Де, Масово сега жените обаче се оплакват, че не могат да свършат. Имат проблем с. А, да, да не знам, ще би, мъжете са толкова да, работоспособни по тази част. Има ли, има, има ли си моменти в живота, където някоя жена симулира оргазъм? Защото това е често а, не, не, си го, на... не, не, си спомням, сега. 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 сега такова нещо ти ме връщаш. нямам не, такъв спомен, да мога да се сета. Uh -huh. Дали са би мал от не не по такива работи, бе. Защото мъжете не може да симулират оргазъм. Трудно мъжете би било. не, а със сигурност. Ще майката. Да. Ще Майката, не знам. Не знам, не знам. Сега, жените защо не могат да се връщат? Мъжете ли е проблема или те не могат да се отпуснат нещо? Или са в куп? Според мен и от двамата. Тя има някакви други представи, той има някакви други представи. И в крайна сметка, като се съблечат чисто голи, нали, опаковката от, от, вафлата, която си я купуваш в хранителния магазин е лъскавал супер. И ще кажеш, тази вафла е вафлата. Отваряш я, като се прибереш и вафлата не струва. Доста интересно описание. Нали? Да. Хората си поставят много високи представи. Тя се да... е на го... направила се. Обаче като я съвлечеш е, е дроп сърма. Какво значи дроп сърма? Да ми си, примерно. Или не е стегната, или нещо и куца. Сещаш ли се? И, и... за това. Тя пък го гледа той също така направен. Събличе го, може да се окаже. Е, това пет не е ленци, проблем. Пет, петленцето от такова, те е новородено. Сега много мъже ще кажете, тук какво ни комплексираш? Има не, други не ку... методи. Има ку? език, има пръсти. Мани са, ти да си, приказвай глупости. Тук сега се скараме. Размера винаги има значение. Няма да си приказваме глупости. Сега е мой извадиш. Аз не харесвам големи. 5 см дедов или 10 сантиметров или 12 сантиметров и да сега да свърши работа. Няма да свърши. И какво да правят тия мъже с малките пучки сега? тия ми ще си дират никъд... <съкъс> за какво праца? Майката. Какво <съкъс> ти кажа? Сега то си е дар Божий. какво да направиш? Uh, така е, дар Божи. Това не зависи от него. Да, но. Uh, аз си го обяснявам и по друг начин. Те тия къде са с малки <съкъс> и те нямат и желания за някакви такива големи неща. Нали? ще се срещат с яки и с uh, да правят някакви неща, като повечето мъже, младежи сега. Mm. Мъжкото достоинство е много важно за това мъжа, какъв характер и какво самочувствие да има, да знаеш. Да, така знаю. Значи, ако това мъж знае, че инструмента му от етоличък те, он няма да оди никъде, няма да занимаваш го срам. <laughs> е, казвам ти сега къде. Къйто... Е, сега пък хората да не излизат. Не, къде до не се... те са. Се, се, по съвсем различен начин. Да, така. Въпреки, че има и такива, които. Са големи го раздават, големи тарикати. Mm -hmm. не, тук и студентски град и не само. Па най-накрая извади петленце, ленце, пет И такива има случаи. Аз съм много и такива мъже, където много се дуяте. Сега ще чукам. Да, ще, ще чукай най-накрая. Сваля сега, ще е човек. Аз... Космите са му по-големи от тук. <рик> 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 Еми, Лоди да, кажем, прикал. да кажем, че е било така. Ама в крайна сметка, какво се дуеш? Какво, какво се, за, правиш? Ами затова казвам, че Той? На, на, времето, така, смисъл, моето поколение и след това малко, хората мислехме по друг начин, нали, защото мъжкото достоинство си е мъжко достоинство. Като го немаш, няма какво да се кикерчиш и да се правиш на Дърш ми шапката. Mm -hmm. Ще си, ще знаеш, ще си Куцо краката и ще стоиш на страна. Или ще дириш други варианти. Ама сега всеки и. и най-накрая извади. Да, и жените малко му тим, като че ли. Аз самата не харесвам. За На мен ми е некомфортно, на мен ми... Ми ме, ме боли. Нали? Аз имам куп са, причини. Е, са, това вече. Да, и за такива жени, да. как, както казваш за себе си, чул съм. За такива. Да, то е ясно, нали, не е се жена. А па и такива, къде са па много длибоки па това, нали знаеш какво значи? Та се рендосва всеки ден по три пъти с различни. Мислиш ли по, по принцип една жена, а, и това съм го чул пак от а, хора, които са по тази част, разбират, нали, че а, женската вакцина да. се настроява по инструмента на мъжа. Еми да, така. Стига до мъжда, постоянния. Уху. Значи може, може да има и, и 10 сантиметров. Спой, Жената, като правят 3-4 пъти с него постоянно, само с него, и това си остане постоянния и партньор, тя... Ъа се свива, да. Е с, си, Си се свива и става точно на дедовия му и си го карат така. Тук само ще се... Ха -ха. А, бе <зари> Искам да поздравя хората в монтаж. има <зари> толкова много Просто да. Какво мислиш за платената любов? Много искам да подчекнам тази тема, защото наистина ти всеки път, като се засечам някъде, ти казваш, че само проститутки гела. Е, просто ми, виса. Имаше няколко тук гостенки. Няма да ги изреждам по имена. Аз нищо няма да кажа. Те са си платени. Те си знаят. Има и много такива, които са известни Известните известни пак са си платени. Има и такива, които са суперно известни масата. Те гледат от известните и те са платени. Мога да говоря много по тази тема, но ще трябва да използвам имена. Не искам да накърнявам на никой не, самочувствието, не. защото не съм такъв човек. Повечето, които те гледат са известни и фок певички, и манекенки, и секви. Те ме познават. Ти са виждали. Какво мислиш ня... като цяло за платената любов? И Ти... няма да споменавам нищо повече, просто ще ги пожелая да са живи и здрави. Просто ще ви се усмихна. Ти викал ли си просто от къния? Не, до сега никога. Сериозно? Не, не съм се възползвал. Няма такъв... си такива моменти, не. където да. Не. Ай, А има ли си приятели, познати, които радват? Имам и сега. Къде си и... приятели? Добре, винаги съм се чувала, знаеш какво. То мъж си плаща. Та жена идва, чука я и си тръгва. И Ох, какво получава за мен? Мога много, пак ти каза, мога много да разказвам, а не искам, защото не... А, има хора много богати, които се възползват от това. Ние всички си ги виждаме тук и София, които използват само този начин. Най Разбираш? Mm -hmm. Само... Има си една жена там, къде си седи, некъде си отех и с боя на драгалевци, там няма значение къде. И он си оди, си, чеграта, и това плаща си, да, да, там, определен брой пари, и у нас и живурка. Тази, това а, го правят богатите, които му си го позволят. И не чак толкова богати, и съвсем нормални, пак, защото една, къща... си извинение, проститутка. Мя си я намериш и за 200, и за 100, и за 500 и ОБГ има всекакви ние ги познаваме. Аз съм скоро влязах в АОБГ, защото исках да видя как, е, как са тарифите. тарифите Беше се ми интересно. Има, има и от 100, и от 200, и от 500, и от 1000, и, и цените варират. И Страшна инфлация. И там ги удари. А и там ги удари. Голяма инфлация. Виж са, тази професия винаги е имала, както се казва, от Дред. свят светово. Винаги ще я има. А, но виж, хората в чужбина я имат, но там си е декларирана, там си е легална. И така. Мислиш ли, че трябва да се легализира в да, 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 се легализира, но те няма да отидат там, защото ги е срам. Те ходят в Швейцария, в Германия, в Холандия, в Англия. Мога да ги посочвам и градовете, даже и кварталите. Нямам никакъв проблем. Те аз познавам и сводниците им. Ето това е. А ти, а, всъщност, а, има ли си някакво предложение да влежа в тия среди, защото съм сигурна, че си има. Не, виж сега. На времето, като излезнах от картицата ти ме добре ме върна за това mm. този въпрос, много, много се говореше, че съм сводник. Какъв сводник mm. А, да, не... затова ти го издадявам. Да. <laughs> Какъв сводник? Това, че познавам, съм познавал там тогава варна, двама-трима, не ме прави, че съм сводник. И тема, ти знаеш и даже е по много такива, по малките градове много се говореше, че са сводник. Абе, какъв сводник? Какви 5 лева сводник. Я не знам как. За мен е първо на първо. Я съм си го задавал и на, на мой мои приятели, къде се занимава с тази част. викаме, добре, бе, как може как мога да обеждаваш? Да отиде? Как ще обедиш да отиде да се бе за пари, да ти дава половината на теб? Ай, кажи ми, брат. Е, ти имат си техника, не, не, си. не, знам. Аз не мога не си. да си. Не знам как не мога, защото за мен ми е неудобно. Вижда, да си посакам, знам. Ама да, ама да, накарам да оди да, да пращам да се... То се е висша форма на манипулацията. Да, така, те. че... но... Да, говорили са ме, но това било отдавна. Сега вече не са, няма такова нещо. Ако беше жена за един ден, кое е първото нещо, което би направил? Uh, уф. баща ми наш повикаше, че по-добре, че не съм се ръждал жена. <laughs> Защо? Е, къде да го знам? А ние там нашия край сме малко шаше. Верно. Да, да. за... а... Какво да те да знам? А, за... Какво бих променил? Не, На... какво би направил? Първото нещо, което би направил, ако си жена, за един ден. Си помачкаш цицита, аз съм сигурна. Сигурна съм, че ги помачкаш. Ей, това също бих си го направил, да. Ама, какво бих направил? Миша ви, да знам ще... Ще Де да знам. Също ще... ще правиш секс, да как е от другата страна. А, и това със сигурност. <laughs> и ще пишкаш. И да пикам. Ще види какво да пикаш жена права. <laughs> се опикаш, бе. Е, как ще се опикаш, но нали ще си връчи преде. то да не е, нали? Ето, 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 Та работа... <laughs> Та работа да не, не е да работа. не, не е като на работа. Да, въпрос Ако си господ за ден, какво би направил? И виж сега, то въпрос не е... Не, не, не знам, никой не може да бъде на мястото на Господ, защото аз съм вярващ и за мен това е грешно да се поставяш на мястото на Бог. Бог е един и той знае съдбата на всеки един. И на всеки един е определил нещо. Какво трябва да бъде в този живот. Така че не мога да иземам функциите на Господ. А бих казал така. На твоите последователи. И мои последователи. И хора, които те харесват. Защото много те харесват. И те гледат. А бих им казал така. Бъдете по-добри. Вярвайте в Господ. Защото човек без вяра е празна бобена шушулка. Отваряш и вътре няма нищо. Бъдете пълни. Бъдете повече добри, смирени. А, и, се, и се опитвайте да, да постигнете нещо по-различно в, в живота си. Не мразете. Най-вече, не, не мразете хората, които се опитват нещо да правят или са направили. Или се опитай нещо като тях да направиш. Или. Uh, не дей да обиждаш. Другото, което е към мъжете, uh, ако бъдете сериозни с една жена, бъдете сериозни с тази жена. Обичайте я и винаги я уважавайте. Но това не означава, че ще сте мъж под Аз си уважавам жената и не ме е срам, аз си я уважавам и зачитам и нейното мнение тя зачита много. Това е разбирателство. Това е нещо, което ще те кара да бъдеш този човек цял живот. Но най-вече опитвайте се да бъдете колкото се можете по-добри и да помагате в случай на някой, ако му трябва помощ. Независимо каква. Ако можете, помогнете му. Ако защото, не можеш по-добре да Защото му българините сме станали супер мразещи, супер хейтващи, супер егоисти. И не вярваш в Господ. Вярвайте в Господ. Защото вярата, пак казвам, е тази, която крепи твоя дух. Защото духът ти, а, ако няма вяра, е умрел. Просто ти преживяваш. Когато вярваш, просто когато вярваш, това означава, че ще, че ще изпечелиш, защото Господ винаги дава. Той знае какво имаш ти нужда за напред. Аз между другото хора на църква пошли всяка на Трябва да, да се да, ходи. да, да, да ходя. А, така. Още три въпроса имам задавам ги на всеки един мой гост, с коя известна личност би правил секс. Не мога да. ти кажа. А, Мария ще ни гледа с секс. Извинявам, ти се за това. Не, сега. Сега с това нещо, сега от сега нататък не. Но предвид преди години назад съм правил. С коя е известна? Има ли си някоя като дете, правил някоя селебрити кръж? Някой, някоя маска, която е била е, в публичното пространство, но... да те кефи Ми Българка ли? Ми не задължително. Ами, аз много си падах по на Моника Белучи. Е, той има ли мъж, който да не си е, е пада да, по Моника Белучи? Да. И имаше още една и забрах името. сета. С коя е известна личност никой не би на една маса? Българин ли? Че ако са българи, са много. <сък> Каза, като и да е Българите са много, те, даже да, те първо да седнат на тама, аз не знам, да няма как да стане, защото за мене българи, селебрити, няма. А световно известен. Това трябва тря, си го знаят всички, тук къде се мислят. Не певачки, не певаци, не каквито и да сте. Не сте известни. Дришлювци сте. Осъзнайте се, не, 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 не сте фанали. Господ за шлифера. Господ ви го дал това, да бъдете добри, да давате пример, да правите простоти, да се вземате на сериозно. Така че известните, аз съм пазил известни, знам какво mm. да си mm. Вие не сте певачи и певачки тук, да не ги изреждам по имена Мангали и тем подобни. Вие не сте. Сега ви е дадено това, ама нали знаете, че утре мога да ви се вземе. За... Е така мога да ви се вземе. Трябва да бъдете хора. Защото аз съм виждал колко как не се, а, за да си селебрити, както казваш ти, mm. трябва да уважаваш хората, къде те правят такъв. А те, те не са, ти, уважават. Те са ти работодател. Ти като си замислиш уважат. тия хора, ако не те спират по улицата и ти кажат, може ли снимка, те ти пощат за платата. Да, ма, ти знаеш, те че ти на мене дължат? ми е и, и било и гадно, и болен, и ядосан, и къв ли дне. Mm. И като ми кажат, ба, те му моли снимка, аз съм начумерен, ама... Не, да, може не се. Не може да откажеш. А те отказват, не само снимки. Така че, ако трябва да се... си прав, че трябва да се уважаваме феновете и хората, задължи които ни следят, то. и аудиторията, която ни то. гледа. Аз искам и да, да кажа да едно много пример. голямо благодаря на хората, които ме гледат. Как, как беше? Един е, Вогър ми беше на гости и каза, аз не знам защо ме гледат тези хора, но съм много готин и им благодаря. А То вогър, вогър къде го е казал да ти кажа? Аз мога да го кажа също за себе си. Толкова години. Пак ти каза много хора и, и, такива известни тук в България, такива популярни mm. и, и такива като тебе инфуенсъри известни и всеки ми казва, еми те много ти се кефат хората, ами ти си много това, много викаме човек откъде на къде, как на мене и аз още не мога да си го представя, разбираш. си, си откровен човек и си народен човек. Не мога да си... Разбираш ти как Господ така ме е направил главата, явно, че аз да не мога да го приемем, защото а пак ако го приемеш, ти пампон се възгордееш. А гордостта е най-големото падение за един човек. Гордостта е голямо падение. Блиц. Ако искаш да видиш Блица със Семо Каманов, стани мембър на канала. Емо, Ей, благодаря ти, че беше моя гост. За мен беше чест и удоволствие. Имаш ли въпрос към мен? Винаги давам на, моите гости. Да ми зарадят по един въпрос. Що не ми беше казала по-отрано да си помисля за някой въпрос, беде? Еми, то, нали, това е, трябва да има. Треба Риска да на да живото предаване, както се да, казва. Що си нямаш гадже? Защото съм работохоличка. Това <ръпи> малко говорихме. Така, успокойтел ама... ти трябва. Трябва ми. Чакай сега, аз не съм казал, че няма успокоител. <ръпи> не, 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 не. Говор... значи говорим за две различни неща. <ръпи> да, така, имам нужда от човек, който да ме обича, защото аз, съм, аз не съм хойка. И в момента имаш играчка за клецане. Немаш ти каза. А, мъж. Ти го казваш. Искам мъж, мъж до мене, който да си вървим на пътя заедно, а? да се подкрепяме. А защо нямаш такъв? Ами, защото. Как ти кажа, аз съм Нек, чеше човек. коя зодия си? Везни. Баща ми, на баща ми зодият. везните сте много готини. Готини сме, ама не за връзка. Напротив. И, аз съм имал на времето гадже везни. Много си бехме добре. Първо, ти коя зодия си? Аз съм най-болата. ха, -ха Бли... от мене няма. Ли си? Хвост? Вър? Има две зоди. Скорпиони, охапани от скорпион. О, да, скорпион. Е това. е скорпион. Един скорпион. За това ми ли, ли ще чуеш от да отговори? Сега нещата се бързаха, нали? Като бях да щатъ... като... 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 Като бял ден ми <сълт> <сълт> Емо Камеров ми беше на гости. Оставям всички социални мрежи долу в описанието. Последайте му готиния канал, защото там има изключително свежи неща, откровени. А, плюс това сме и колеги. сега в крайна сметка. Разбирас. Нашите пингвини, нали? Оставям и формата, която може да се запишете за Аргени, но... Да. Защото ще има много готино реалити. Кога ще, ще го направим? Го, Ими, със, още не знаем а кога. Всичко сме си направили като сценарий това Въпросът е, че малко спонсорство ни трябва, защото тия работи бавно остават, но ще го направим. Що Ето, се официално. Ако някой има желание и мисли, че идеята ни е готина, нека да ни пише на посочен имейл, ще оставим Точно един имал долу и да се свържат с нас и да имаме, да правим готи неща. Ема, благодаря ти. Ивки да си жива и здрава. Да, бъдете живи и здрави. Продължавай, да. да. Продължай същия дух. Благодаря е, ти вала. много. Бъдете добри хора. Чао! Чао!